Божаница е най-зла от всички, пие ръки и се преструва на болна. Кара Йовка да я прикрива. Тя е грозна като майка си, но има меко сърце. Често припада, когато се стигне до къпки с Елка. Колкото до самата Елка, тя никога на никога не отвръща и мълчаливо търпи всичко. От хората е получила единствено тяхното съжаление. Старият герак прекарва много от времето си в кръчмата, заради което тръгват слухове, че там е заровено неговото съкровище. Божа редовно идва с повод и без повод да отглежда кръчмата за скривалището. През лятото Павел се завръща неочаквано. Дядо Йордан не може да намери думи, а Елка да го погледне. За Павел обаче жена му е станала чужда и той я гледа студено, като чужда. Вечерта Елка иска да го целуне, докато той се прави на заспал, а той я отблъсква от себе си. Какво си се разглезила? Ненавистта се насочва към Павел. Божан към него е студен, докато Петър постоянно го води из кръчмите да го черпи. След силен пиянски запой, Павел насилва жена си същата вечер и я заразява със срамна болест. Павел скуча и се разхожда, дразни се, когато децата го разпитват за града. Моли баща си да му даде 5000, за да започне свой бизнес, но това обижда стария герак. В един дъждовен ден Павел получава писмо от непозната жена, която го заплашва да не се връща, ако не носи пари. Идва внезапно дядо Йордан и казва, че са го обрали. Петър напада Божан, обвинявайки го, че от години лъмти за златото на баща си. 500 златни монети скрити в дупка в кръчмата. Идва кметът, разпитва стария герак, а той решава да прокълне синовете си в църквата. Павел се заминава, след като и той е бил един от заподозрените за кражбата, а и защото животът у дома става съвсем непоносим.